След кървавото потушаване на априлското въстание и отказа на султан Абдул Хамид II да приеме изискванията на великите сили, войната между Русия и Османската империя става неизбежна. Тя е обявена официално на 24 април 1877 година с издаден от император Александър II манифест. Руските армии са разположени на два фронта – Дунавски от 190 000 души и Кавказки от 80 000 души. Във военните действия взимат участие и финландски и румънски части, а след превземането на Плевен се включват общо 90 000 души от Сърбия и Черна гора. Не по-малко важен съюзник на Русия е и българското опълчение, което достига до над 10 000 души. На 18 май на специална церемония в Плоещ на българските опълченци е връчено самарското знаме – един от най-важните символи на българската армия. Османските сили на Балканите наброяват 280 000 души, като 190 000 от тях са разположени в укрепленията по Дунав в Североизточна България, а другите действат на Кавказския фронт. На Кавказския фронт боевете започват още през април, а на Дунавския едва два месеца след обявяването на войната. На 22 юни 1877 година долнодунавският отряд на генерал Цимерман извършва десант при Галац, навлиза в северна Добруджа и освобождава първите български селища. Задачата на отряда е да заблуди противника, че това е посоката на основния руски удар. На 27 юни главните руски части преминават реката при Свищов, освобождават града и прехвърлят останалите войски. Следва разделението на армията на три отряда с конкретни военни задачи. Предният с командир генерал Йосиф Гурко е със състав от 12 000 бойци, включително и българското опълчение, и трябва да напредне бързо към централните старопланински проходи. Западният от 35 000 е командван от Николай Клиденер и се насочва към Никопол. Източният отряд е начало с престолонаследникът Александър Александрович и има най-голям състав – 70 000 души, тъй като получава нелеката задача да блокира турските части в Североизточна България. Корпусът на Цимерман спира на линията Черна вода Кюстенджа и това поставя най-голямата турска армия, съсредоточена в четириъгълник от крепости Русе, Силистра, Варна и Шумен, пред трудна дилема. Всеки неин опит за активни действия в западна посока срещу главните сили на русите означава отслабване на отбраната в Добруджа и позволяване на противника да настъпи по най-краткия път към Цариград. Междувременно отрядът на генерал Гурко освобождава Търново на 7 юли, преминава Стара планина, превзема селищата в Казанлъжката долина и атакува на юг Шипченския проход и връх Свети Никола. Успява да освободи и Стара Загора, но получава сведения за руските неуспехи край Плевен. Атаките на града са отбити и Сюлейман Паша се насочва с армията си към Стара Загора. На 31 юли двете войскови части се срещат пред града. Тази битка става бойно кръщене на българското опълчение. Въпреки невероятната храброст на опълченците, които успяват да съхранят бойното си знаме, отрядът отстъпва пред напора на четирикратно по-многобройните сили на Сюлейман Паша. Стара Загора е опожарена, а предният отряд е разформирован край село Шипка. Въпреки тежкото положение, генерал Столетов решава да удържи на всяка цена шипченската позиция, защото има опасност частите на Сюлейман Паша да се съединят с блокираните в Северна България турски сили. На 21 август пред Шипка се изправят 30 000 османска армия срещу 7 000 войници и опълченци. Три дни младите дружини задържат отчаяните пристъпи на врага. Критичният момент на отбраната настъпва към 17 часа на 23 август, когато Сюлейман Паша успява да преодолее последното препятствие – Волинската височина. В този миг битката изглежда загубена, но пристига помощ от генерал Фьодор Радецки, който предприема неочаквана контратака, възстановила позицията. Междувременно Плевен се превръща в сериозен проблем за руското командване. В няколкото неуспешни атаки са убити около 26 000 руски и румънски войници. Блокадата на града е поверена на ветеран от Кримската война генерал Едуард Тотлебен, който размества войските и прекъсва снабдяването на турците. На 10 декември Осман Паша е принуден да се предаде. От този момент насетне Дунавската армия преминава в много мощно настъпление, донесло освобождението на десетки селища. Руското командване се решава на изключително рискована операция. Преминаване на старопланинските проходи през зимата на 1877-78 година и нанасяне на решително поражение на Османската империя.
На 4 януари 1878 година, при тежки зимни условия, отрядът на генерал Гурко освобождава София. По същото време, руски войски и българското опълчение под командването на генерал Радецки превземат военния лагер при Шипка Шейново, където заедно с Вейсел Пеша са пленени 23 000 османски войници. Следва мощно настъпление по всички фронтове през януари 1878 година. След превземането на Пловдив и падането на Одрин, османското военно поражение става неизбежно. На 31 януари 1878 година е подписано примирие, слагащо край на военните действия. Започват дипломатическите преговори. На 3 март 1878 година е подписан Сан-Стефанският мирен договор, според който към автономното княжество България спадат Северна България без Северна Добруджа, голяма част от Тракия и цяла Македония без Солунската област. На великите сили обаче не им харесва идеята за голяма славянска държава на Балканите и Берлинският конгрес от лятото на 78 година разкъсва жестоко новоформираната българска държава.